За съжаление, преди малко разбрахме, че госпожа Йотова няма да наложи вето на Закона за държавния бюджет. Това свежда институцията на президентството до прес-служба на българското правителство и госпожа Йотова до говорител на господин Радев. Този бюджет съдържа противоконституционни разпоредби. Ние, както и други парламентарни групи, ще подадат жалба до Конституционния съд и сме сигурни, че Конституционния съд ще намери тези разпоредби и ще ги спре, за да не наранят българските семейства, да не наранят българските фирми. Това е конституционно отредената роля на президентството – да върне за повторно разглеждане разпоредби, които са лоши за българските граждани. За съжаление, президентството не изпълни своя конституционен дълг. Надяваме се, че Конституционният съд ще ги изпълни, но това ще стане след като част от тези разпоредби вече ще са работили няколко месеца и нанесли щети. Не на последно място. Чухме отново за 3 милиарда този път вече. С всяко изявление се качват сумите. Стари неразплатени разходи. Ето го проектозакона, който госпожа Йотова ще обнародва. Нито един ред с нито едно число за неразплатени разходи от минали години не се съдържа вътре. Ако тези 3 милиарда ги има и ако президентството ги е видяло, би следвало да върне бюджета обратно в Народно събрание, за да бъдат те записани вътре. За да е ясно на кой ще се плати, колко ще се плати и по каква причина. Основен проблем на този бюджет е, че има 3 милиарда, но не за стари разходи, които не са описани вътре, а за непрозрачно харчене от Министерски съвет директно от самолета този път. И още нещо, над 1 милиард за общините ще бъдат харчени по усмотрението на един единствен човек. Всеки български гражданин ще плати 400 евро между сега и края на годината. 300 от тях не е ясно как ще бъдат похарчени, защото не са описани в бюджет. Това е цената на бездействието и липсата на вето от страна на госпожа Йотова. Тази цена, за съжаление, ще платим всички ние. Това е подмяна на управленския мандат на Румен Радев. Той беше избран с надеждата на почти 1,5 милиона български граждани, че ще прекъсне непрозрачното управление, което кабинета Желязков правеше, че ще даде бюджет, който е по-добър от бюджета, който свали предишното правителство, а ние виждаме поведение, което прави нещата по-зле. Повече пари, похарчени по-непрозрачно и сметка, която натоварва българските граждани повече. Това правителство е вредно за България. Благодаря. Господин Василев, от позицията на времето, съжалявате ли, че свалихте кабинета Росен Желязков? На този въпрос ще ви отговоря. Не. Всеки вреден кабинет за България трябва да бъде свален максимално бързо.